бях оплашена, като видях това. Майко! Намасте! Не. Добре дошла. Добре се заварила. Коя е тази? Това е Гопика. Като те нямаше тебе, тя се грижеше за мен и за нашето имение. Намасте, майко. Надявам се да ви спечеля сърцата с моите дела. Лесни думи, но дали ще можеш да носиш честа на нашето семейство? Майко, Гопика е добра, скромна и честна. Да, само на думи. Ако искаш да си нахав в този дом, искам да ми направиш чай досъж като на дъщеря ми Анукова. Добре, майко. Камине 6 утра, фотография твоя, ряд воспоминания о тебе. У камина 6 утра, разбитая душа, все твои обещания пустота. В камине 6 утра, фотография твоя, ряд воспоминания. Кришна, какво съм с този чай да ми сложи вътре от това? Ще се бавя толкова. Заповядай, майко, чая да ти я харесвам. Не е като на дъщеря ми, но виждам страдание. Виждам много да се мъчила за този чай. Наистина, майко. Ще ти дам шанс. Гопика, Да, майко. защо аз съм да те кажа, защото от утре започва истинското си за изпитание. Не, майко. Анова, махни. Това е между мен и нея. И че в стаята.